В предаването Младите на Добруджа този път съм поканила едно момче, което ми гостува тук точно преди 4 години, даже малко повече от 4 години. Той бе гост на 24 септември 2013 година. Името му е Тихомир Маринов. И тогава го бях поканила като един от най-верните привърженици на футболен клуб Добруджа, защото той нямаше изтърван матч до този момент. За 4 години обаче Тихомир се разви, стана политик. В момента той е в Общинския съвет, влезе на мястото на Йордан Йорданов. Сега е още по-активен по отношение на ВМРО, неговата организация, организацията, в която членува. Затова сметнах, че е нужно да ми гостува отново, за да разкаже какво се промени за тези 4 години. Добре си ми дошъл, радвам се, че прие. Добре заварили, радвам се, че отново ме поканихте. Какво се промени? Може би малко понапълнях, малко пооплешивях, но може би за 4 години, да, както ти каза, политик е силно казано, аз съм просто общински съветник. И това се промениха. Може би малко помадрях някои неща, почнах да преосмисля малко повече какво правя, как го правя. Добре, влезе в Общинския съвет, едно място, което предполагам преди това също ти е било интересно, защото ти си ангажиран човек. Сега как оценяваш, когато си там? Смяташ ли, че тези хора наистина имат възможност да променят нещо, да се случи в Добрич, или инерцията си върви и те много-много... Разбира се, че има... Това са хората, които ще трябва да променят нещата в Добрич, защото всичко зависи от общинските съветници. Всяко едно решение, свързано с нашия град, се взима в залата, всеки гласува. Вече е въпрос на желание на всеки един как точно да развива себе си, как точно да помага на града и какво решение да вземе. Да, но все пак има и този консенсус, който трябва да се постигне. Има и тая договорка между отделните партии. Това не може да се отрече. Не може да се отрече, но това е един вид политика, която е неизменна. Просто трябва да... Трябва да се спазват и тези правила. Има неща, които не писане права, но просто трябва да се спазват. Придружаваш много често Йордан Йорданов. Той пък обеща, че ще се връща всяка събота и неделя. Прави го за сега. Срещаш се с много хора. Какво казват хората? Имаш връзката, обратната? Хората за Йордан Йорданов казват... И... Аз не питам какво казват за Йордан Йорданов. Какво ги вълнува хората? Какво искат да се промени? Какво искат в България да се случи? Айде да говорим за Добруджа, не за България. Ами те, Добруджа не е много по-различно от България. Всеки иска естествено да работи за повече пари, иска улиците да бъдат по-добри. Неща, които абсолютно навсякъде са едни и същи. Това са основните неща, които хората занимават, обръщат внимание на господин Йорданов. Има и други, примерно, лични неща, които за мен са малко странни, така да го нарека. Всеки едва ли не след като е станал народен представител, той е като бюро по труда. Всеки нали, иска някой да му намериш работа, нещо такова, но това са основните неща. Това, което виждаш, дава ли ти самочувствието на човек, който, примерно, след време би искал да влезе в парламента на България? След време, може би, да. Но за момента не. Аз просто не съм готов. Нямам тази подготовка, чисто политически, така да го нарека, за да вляза там. Работиш ли по въпрос? Да работя устремено, целеустремено, не. Просто следвам мой си път, просто нещата трябва да се случат. И коя е най-близката цел пред теб? Най-близката цел пред мен е свързана не с политика, а с футбол. Естествено, най-близката цел е на лято Добруджа се завърне в Б-група. Сега предполагам, че ти е болно. Знаеш как се развиват нещата. Там ти влезе и в управителния съвет. Да. Сега си още по-наясно с ситуацията. Какво става с този клуб? Просто хората, като са отвън, не са вътре в клуба и си мислят, че всичко е много лесно. Просто и така се отпускат ини пари и работа трябва да върви. Но не е точно така. Има много, много разходи, които се правят. Много хора си мислят, че примерно като влязат определени лица,
които наистина имат... В случая говори Милен Петков, нали? Милен Петков. Уважавано име, ценено име. Да, да, като дойде примерно Милен Петков и едва ли не парите от спонсори ще потекат като реки. Изобщо не е така. Наистина Милен Петков е човек, който обикаля навсякъде, на много врати е почукал, но просто нещата не се получават, за съжаление, към този момент. И възможно ли, изпълнима ли е твоята цел? Налято, добро джет, да, в момента се начало в класирането, но чувам, че футболистите отказват да тренират, че отказват, правят демонстративни загуби. Напълно осъществима е тази цел. И това, което ми дава оптимизъм е именно отново Милен Петков, който не е спрял наистина да, да обикаля и той също има, все още има енергията и желанието да го прави и според мен е човек, когато работи наистина упорито и здраво, нещата рано или късно ще се случат. Оптимист си в това отношение? Ако не съм оптимист, няма да се случат нещата, трябва да гледам оптимистично. А продължаваш ли да ходиш на всички мачове или сега вече ангажиментите ти не го допускат? Ами имам вече един пропуснат мач, за мое съжаление. Един? Един имам, да. От колко време насам? О, може би 4 години, нещо такова, не знам. Uh-huh. И кой мач пропусна? Интересно, че е близък с Спартак Варна. Какво те сприя да отидеш? Имаш ангажимент? Служебни ангажименти, да. Uh-huh. Доведе си булка? Да. От Враца чак? Чак от Враца. Това беше същото това момиче, за което ми разказваш, да, още при първото. Да, но тогава беше, бяха по... плахи нещата, които разказвах, просто сега вече нещата прераснаха в една много по-сериозна връзка. Тя вече живее в Добрич и даже се разбрах, шегувам... че учителка в финансово-стопанската да, гимназия. Да, учителка в ФСГ Василевски и даже се шегувам с нея, че тя вече е много по-известна от мен. Защо? Защото на последната сесия имаше ученици, които присъстваха и в една от почивките, когато излизахме и дойдоха при мен и ме попитаха, нали, вие сте съпруга нашата учителка по биология. Така че, определено ще доста по-известна от мен. Не можа тя да те накара да отидеш ти във Враца, ти докара, което е редно. Ами трябва да повишаваме населението на нашия град. Да. Прираста на Добрич. Мислил ли си в тези 4 години да напуснеш града, да търсиш по-добри варианти? Не, нито за миг в интерес на истината, нито за миг не ми е минало през ума. Просто на този етап няма какво да ме откаже. Може би след време и да стане това, но аз съм човек, който нали, не казва никога, не казва и никога. Но просто на този етап нямам... такива виждания, за да изляза от Добрич. А сега в кои комисии си в Общинския съвет? В спортната комисия, спорт и младежки дейности и търговия и туризъм. Тези... Там конкретните въпроси се решават точно в комисията, после на сесията почти не се стига до... Да, те се разглеждат в комисията и на сесия се приема, може и да не се приемат, нали? Но в повечето случаи се приемат. От... Да, когато има съглашателство в комисиите, на сесията... Интересното почти... за мен, откакто съм съветник, аз съм отскоро, че няма такива дебати, ожесточени, да се спори за дадено нещо. Аз очаквах наистина да имам много повече такива неща. Но може би не се е стигнал до такъв момент, може за напред да има. Имало ли случаи за малкото време, в което си бил? Колко сесии всъщност е минало до този момент? Ами... първата ми беше април месец. Април, май, юни, юли, август. Август няма сесия. Септември. Може би някак 6-7. Да, две извънредни имаше. Да. Повече са от 6-7, да кажа. Така, да приемем да. 8 сесии. Има ли някое решение, което е прието и теб те дразни, че точно това решение е прието и ти трябва да си част от... или пък да гласуваш, да кажем, в противовес с решението на твоята политическа сила? Да ме дразни чак не. Единственото, което аз бях наистина много против, беше за увеличаването на работното време на председателя, с което се увеличиха и възнагражденията на съветниците. Mm-hmm. Тогава аз и моят колега от ВМРО гласувахме против. Трима човека всъщност от цялата зала бяхме против. Защото... Но в повечето случаи не се срамуваш от решенията, които взима Общинския съвет? По-скоро не. Защото
да се срамувам. Не, просто това е, така са решили примерно мнозинството, ти, щом си гласувал против си от малцинството и така. А даваш ли си сметка, че голяма част от хората гласуваха за ВМРО в местния парламент, е да има и опозиция? Мислиш ли, че защитавате тези очаквания? За опозиция по-скоро не. Хората гласуваха именно заради идеите и именно заради господин Йорданов, защото той е движещата сила на ВМРО в областта. Не само в град Добрич, а и в областта. И ние като съветници се опитваме да следваме тази линия, която той е начертал. Одобряваш ли напълно политиката, която в момента в национален план, да кажем, от някои от патриотите се следва? Не са одобрявани много от населението с действията си. Не искам да конкретизирам нищо. Има ли нещо, което... Разбираш, че има неща, които не харесвам, но повечето неща наистина са добри, които се правят и ще продължават да се правят. И то не само в национален план. Също можем да споменем и Ангел Джамбаски. Даже от вчера имахме разговор. Сега започваме една нова инициатива, така да го нарека, която се казва Доходен съюз. И Джамбаски ще... Какво ще представлява този Доходен съюз? Доходен съюз, това са 8 страни от източния блок, така новоприетите, като България, Хърватска, Словакия, Румъния, Полша, Литва, Естония, които да се изравнят с останалите страни от Западна Европа. Тоест да няма Европа на две скорости, а нивата да бъдат... Нивото да бъде едно. Кога се очаква това нещо? Сега стартираме, сега започвам подписка тук за област Добрич. Трябва да се съберат 1 милион подписа, за да се предизвика референдум в Европейския съюз. За България квотата е 12 000 подписа. От вчера сме започнали. 12 000 подписа от цялата страна? Да. Не мисля, че ще е проблем. Не е проблем, не е нищо. Че те само в Добрич биха могли да се съберат 12 000? Да, могат да се съберат и който наистина желая, може да се свържи с мен в офиса на ВМРО, който е тук до Механагия Рана. Защото наистина е доста, доста добра инициатива. Добре е в полза на всички хора. Абсолютно, цяла България. Как се променя Добрич? Одобряваш ли действията на общинската администрация? Да. Има неща, които наистина започнаха да се случват доста по-лесно, отколкото преди. Може би това, че кмета е малко по-млад, не малко, доста по-млад, той е даже по-малко от мен, че има малко по-различно виждане и може би затова се случиха нещата. Примерно в Фейсбук, в интернет, всеки граждан може да напише за дадена нередност, нали, не да се оплаква, тук имам дупка или нещо така, просто нередност, която наистина може да бъде отстранена. Да. И виждам, че се правят тези неща. Иначе проблема с дупки, с такива неща, знаем всички, чакаме водния цикъл да започне и оттам може би идват тези проблеми. Пак ще те върна на футбола. Видях една твоя снимка в Белград на любимия ти Арсенал. Да. Добрич е един от малкото градове, където се поддържа фен-клуб на националния фен-клуб. Клон на националния да, фен-клуб. Точно така, да, точно така. Доволен си, предполагам. Доволен съм от победата, но не от играта. Все пак Арсенал беше излязъл с втория отбор и част от третия срещу такъв съперник. И какво съжали, че пътува до Белград? Не. Никога не съжалявам, че съм бил на матч. Дори и аз нямам още загуба, като съм гледал Арсенал на живо. На къде си? Да, но... Поддържаш ли с Куба някакви контакти такива или не си сметнал? С фен Куба? Не. С Арсенал, с клуба? Не, няма как да поддържам аз. Не става? Връзки, не. Просто е много трудно. Има си хора от фен Куба, които са избрани за това, има си председател, те просто поддържат връзка с клуба, но там е... нивата са много, много по-големи. Дори от хората, каквото си мислят, е много по-голямо над това. А успя ли да гледаш матч на Арсенал в Англия? Да, но то беше 2006 година, мисля, че беше. Доста, не 2008 година. Не си ходил пак? Не, от тогава не съм. Кое е това, което другите не знаят за теб?
Е, не знам. Аз съм твърде открит и откровен. Не знам какво не знаят за мен. Но и, очудих се, че доста хора знаят доста неща за мен. Дори някои неща и аз не ги знаех за себе си, но... Като например? Не искам да говоря за... Защото имаш доста интриги, клюки бяха се... Mm-hmm. Около мен се бяха завъртели. Относно футбола, много преди, нали, да вляза в управителния съвет, още при старото ръководство. Mm-hmm. Нещо от рода, примерно, че въртите едни пари там под масата или? Може би нещо такова. Нали, феновите, чисто mm-hmm. като че феновите бяха намесени, аз бях... Името ми беше намесено там. Но нещо общо. Естествено. Няма как аз да получавам пари за да ходя на мач на Добруджа. Защо феновете на Добруджа не подкрепят волейболния отбор? Защо не могат да го припознаят? Наричаха го отбора на Младен Матеев. Да, обаче Младен Матеев вече не е. Не, аз не мисля, че наричам отбора на Младен Матеев. Не с тебе сме говорили много пъти mm-hmm. на тази тема. Отбора е наричан проекта или 07. Просто ние не го наричаме с името Добруджа. Те нещата тръгват още от времето, когато отбора се казваше Добротица. Да, обаче. Още от тогавашното ръководство. Да. Те не желаяха да има фенове на Добруджа вътре в, т.е. на агитката, вътре в залата, наричаха ни наркомани, пияници, какви ли не. Те си имали интелигентна публика. И от тогава всичко приключи. Искахме, нали, да се сменят името, да е Добруджа, за да може повече хора да го предпознаят. Те отказваха, после като смени ръководството, явно проумяха, че наистина марката на нашия град е Добруджа. Mm-hmm. Какъвто и спор да е, марката просто е Добруджа. И това е 1-0-7 не пречи на никой. На мен лично не ми пречи. Не само, просто от тогава трънха с тогавашното ръководство, след това никой не ни е търсил, нали, да говорим. Някаква, нито ги така да ги мразим, нито просто не ги подкрепим. Правите се, че не съществуват един вид, а те носят толкова много радост и толкова много емоция, нека, която вие пропускате в случая. Нека, не, даже не, нали, това е един, като забележка от моя страна, вече имат се ръководство, ако решат да я приемат. Екипите, цветовете също не са цветовете на Добруджа. Има зелено, но вече оттам датка черно, бяло, изобщо няма жълтото, okay, което е жълто и зелено. Какво ще искаш да пожелаеш на хората, които в момента са с нас? На младите хора в Добрич искам да пожелая да вярват малко повече в себе си и да не напускат града при най-малкото разочарование. Нали? Абе, аз какво ще правя тук? Или, примерно, моите приятели заминаха за други градове или в чужбина. Нека малко повече да се борим, въпреки че, примерно, заплатите в нашия град не са големи, нека малко повече да се борим, да вярвам малко повече в себе си. Защото ако ги няма младите хора в Добрич, просто няма да го има и града.